най-банал в света е поне за мен, понеже аз толкова като си взема живо същество, направо ми иде да заплача от радост. И да, както разбрахте от миналите кучета, се отнася за куче, от миналите кучета, от миналите видеа се отнася за куче, приятели, и ще ми купуват. Когато отидем в Италия, съжалявам, че не отидох по-рано, просто нещо за паспортите, така да го направим някъде около, сигурно събота или неделя другата, ще отидем вече. И, приятели, така, и там ще изберем местата, кученца. Там има лични малки бебета, всякакви има, приятели, може, колко се радвам, ако знаете. И ходихме с мама до Макдоналдс и сега ще ви покажа, нали, понеже аз взех детско меню, ще ви покажа какво си взех. Така да започнем. О, боже мой! Понеже, както знаете, има и на яйца, киндер, смърфовете и навсякъде вече са модерни сега. И ми взеха смърф къщичката, която вътре има две фигурки, така. Ето я, по-нагледно. Опа! Добре, вътре в нея, то се отваря. Вътре в нея има едно зайче. Зайче, да, приятели, много е яко. И смърфиета. И, да. И вътре може, отвътре, тази отвътре страна може да се отсвети. А това е отвън. И ето така. Ще да наместя на прозорчето и изобщо да наместя на секунда. Наместих я. Има като прозорче. Има изотстяване, както видяхте. И се прибират тези две фигурки вътре. И къщата се затваря. Боже, приятели, ако се чуете, защото наистина просто не знам как... Не знам тези, където са купували изобщо, нали, животни, сигурно знаят как се чувствам нови животни и да, котките някъде или ще ги продадем, т.е. ще ги дадем на някой или нещо такова. Но да, приятели, супер много се радвам. Само да ни харесат куче, разбира се. Да ни хареса куче, това не е важното, защото иначе ако не ни хареса, ще вземем. Само да ни хареса куче и го взимаме. Не знам, просто много се вълнувам. Това е моята мечта, да взема куче и с радост, наистина, с голяма радост очаквам да го вземем. Така да е. Аз още не знам какво ще е. Може да е смесена порода, може да е всякакво. Да. Наистина. Да, приятели, това беше. Чао! Много се вълнувам и да, приятели. Чао! И между другото, не бъдете тъжни, че няма да правя, не си мислите, че няма да правя вече клипове с такива фигурки или нещо. Не ще правя и ще правя и с кучето ми, но просто няма да си купувам, нали, по всяка седмица по фигурки и такива неща, понеже кучето трябва да се грижи за него. За това мама не искаше, защото каза, че няма да се грижи, но този път съм стегната и ще се грижа и ще му купувам аз храна, за да съм отговорна и защото да, не че няма нещо пари, но просто така и за хамстерите и казах и да, просто да, и че аз ще го гледам, някой мисли, че ще му мръзне, че ще му мръзна, нали, кучето, но аз обожавам животните и няма никога да ми мръзне. Такова сладно час преди също съм имала, но мама го махна, понеже, приятели, ако знаете какво беше ужасно, ние го заведем навън, а то пикае вкъщи. Просто, да, това ще го запитам, надявам се добре. И да, приятели, чао, това беше за клипа. Обичам ви всички и дано и вие да сте много щастливи.